Уважаеми зрители на телевизия Алфа, както анонсирах и преди броени секунди, гостите на Добро утро българи, при мен вече е Светозар Лазаров, национален координатор на политическа партия Атака. Добро утро, господин Лазаров. Добро утро на вас и на всички зрители. Няколко са темите, по които искам да поговоря с вас в следващите минути. Първо искам да обърнем внимание малко на вътрешно-политическите процеси, които протичат у нас вече към края на 2017 година. Също така ми се иска да потърся коментар във връзка редицата обиколки, които направихте, както в Русия, така и в Италия. Много интересни интервюта дадохте пред останали медии. Аз ще си позволя да потърся друг акцент в разговора ни малко по-късно във връзка с съвременния патриотизъм и Европа. Но преди това, актуалната политическа обстановка в България, успокоиха ли се страстите в Народното събрание предвид предстоящо българско председателство на Европейския съюз? Ще може ли Народното събрание да работи спокойно според вас? Наистина, за да може да си свършим работата добре предвид предстоящо председателство. Сега аз като гледам процесите, мога нещата да ги разделя в две посоки, което е логичното и нормалното. От една страна са действията на управляващите, от друга страна са действията на опозицията. Това, което виждаме, че управляващите се стремят по всякакъв начин да излъчват едни позитивни сигнали, една стабилност, една прогнозируемост, една последователност. От друга страна опозицията е видно, че със всякакви средства се опитва да дестабилизира управлението. Сега, какви са причините, също можем да ги разделим на две. Видимите и невидимите. Видимите са ясни. Това е целта на всяка опозиция. Нали? Отначало започва и казва, ние ще сме конструктивна опозиция. В един момент обикновено опозицията казва, нашата цел е да свалим това управление, да дойдем на власт. Това е официалната част. Сега, почвам с така невидимите пластове и това, което според мен, като гледам действията, притеснява опозицията в лицето на ДПС и на БСП. А това е, че в момента имаме за пръв път случай в така съвременната българска история сред промените. Имам предвид Обединени патриоти да участват официално в управлението на страната. Нали? Знаете, че това не се е случвало. Атака е подкрепила правителство назад във времето, имам предвид Борисов. Патриотичния фронт в лицето на ВМРО и НФСБ подкрепяха Борисов 2, както е известно управлението. Но докато към момента вече имаме едно официално, легитимно участие в властта, в изпълнителната и законодателната власт. Сидеров е гарант за стабилността на управлението в качеството си на лидер в парламента на Обединени патриоти, да, на по-малката управляваща коалиция и така нататък. И тук вече започват проблемите за опозицията, защото до момента имахме една наложена мантра, че едва ли не патриоти, ако щете и националисти, а както казва Сидеров, консерватори са нещо лошо, нещо, което трябва да бъде натикано в ъгъла, нещо, което е непрогнозируемо, нещо, което е неуправляемо. Нали? Всичко лошо събрано в едно. И в момента Сидеров гарант за стабилността. В момента имаме една последователност, една устойчивост. И забележете, не само това, ами се изпълняват и обещанията. Да, може би не с темпото, с което ни се иска на всички. Но увеличаването на пенсиите е факт. Да, не така както искахме. Но времето е пред нас. Има време да се поправи тази теза. Увеличението на доходите е предвидено 700 милиона повече за заплати. Спряна е бандитската приватизация. Ужас! Започва ревизия на приватизацията. Вие разбирате ли колко лоши неща за политическото статукво в годините са събрани в едно и колко добри неща за хората? И тук е заровено кучето, както казва народа, защото до тук е ясно какво се е случило, но по-лошото за опозицията те първа предстои. Защо? Защото председателството на Европейския съюз ще легитимира вече Обединени патриоти като един надежден, устойчив партньор. Тоест, ако приемаха, не ние, те, да, ДПС и БСП, че патриотичните сили фактически са извън системен политически субект, в момента, от май месец тази година, това не е вярно. Те са системен, устойчив, надежден политически субект и партньор. Второ, при председателството на Европейския съюз, освен легитимацията,
предстоят европейски избори, след като приключи 2019. Едно добро, бих казал, прилично представяне на Обединени патриоти в още по-голяма степен ще наруши балансите, говоря в негативен аспект, балансите на статуквото и на олигархията назад в годините. Защо? Защото вече Обединени патриоти ще имат съответната и така необходима европейска легитимация. Тя е изключително важна, изключително необходима. Вие споменахте за сувалките. Тези сувалки не са само цел. Те са част от една програма, от едно планиране до 2019 година за участието в местните избори. Тоест, след като вече имаме един системен, устойчив, надежден политически субект, предстои легитимация в Европа, партньорство с родни нам политически партии. Тоест, не работа на парче, всеки да работи на парче и да го натикват във ъгъла, а една много ясна, много изразена визия и концепция на всички антиглобалистки партии. Защо? Защото ето, снощи ги изкараха шаманите по една от националните телевизии, разбирате ли, да обясняват, алка, колко било страшно, колко било лошо ултранационалистите във властта на конгрес на НП. Как в Германия се били разбрали да натикат въгъла Алтернатива за Германия? Хубаво де, ама аз в Германия виждам нещо друго. Аз в Германия виждам как статуквото се опитва всячески с зъби и ногти да запази кокала, да запази властта. И не само това, само не мога да разбира кой е булката в цялата коалиция, нали? Коя от двете политически сили ще е булката, защото те, нали, знаете, там малко са по-сложни нещата и от към гледна точка ориентацията, ама това са техни проблеми, не са наши. Да продължаваме нататък, нали? След европейските избори предстоят местни избори. Ами и тогава, ако националистическите или ако щете патриотичните или консервативните сили вземат пък, че влязат така и получат по-добро присъствие в местната власт, вие представяте ли си какво се случва? Цялата им схема на глобалистите, цялата им схема на моделиране и създаване на този олигархичен модел на статуквото заминава на вятъра. Защо? Ами защото ще има един завършен процес на участие във властта и се пука цялата схема, защото до сега беше лесно. Абе те, тези колкото и да изкарат, няма значение дали ще има 10, 12, 30 оптимисти или колкото господин Лазаров, да е депутати, те ще стоят в ъгъла. Нали? Не. Да. В момента вече нещата върват в друга посока. Само искам две неща да подчертая, които са важни, и продължаваме, разбирам въпроса ви. Тук е много важно нещо, когато говоря за Европа, когато говоря за легитимация, когато говоря за присъствие, много важно да подчертая и да са наясно всички наши съмишленици, че няма грам отстъпление от идеологията и тезите. Напротив, ние трябва да получим европейска легитимация в смисъл такъв присъствие с евродепутати в Европарламента и участие в местната власт само с една единствена цел – реформиране на Европейския съюз, натикване на глобалистите във ъгъла, т.е. да се получат прилични резултати с оглед по-добро присъствие за взимане на управленски решения и зачитане на националния суверенитет на отделните държави, защото мултикултурният модел се провали, защото ние трябва да решаваме нашето бъдеще, а не тези, за които приоритет са гей-туалетните и гей-браковете в Брюксел. Така че нещата са ясни. Ето това е проблема на тези хора, че в момента се извършва една революция в политическия живот в България, тиха. Нали? Ние, българите, не сме крайни хора, като казвам революция, нали, малко пресилен, но имам предвид един последователен процес. Вижда, да. И това ги вади от нерви. Затова вадят шаманите и говорят щуроти. Така че това беше важно. Оптимисти сте, оптимисти. Вие така, доста сериозни цели поставихте пред българския национализъм в близките 2-3 години, но занимавал съм се и аз с местни избори. Интересно ми е как ще успеят Обединени патриоти? Рано е да се говори по тази тема, но виждам, че работата започва от сега да се разбият бастионите на ДПС на местната власт, защото наистина това е една от големите победи на българските националисти, да изхласкаме ДПС от изпълнителната власт. Следващия ход е съответно от местната власт, за може наистина да говорим вече за европейско демократично развитие, за инвестиции, за нормална държава. Вижте, аз по-скоро няма да говоря за цели в момента. Ще говоря да вървим стъпка по стъпка. Имаме си план, вървиме си по него. Но виждате от тяхната изнервеност и на ДПС, и на БСП до какво води. Значи много са прости нещата. Първо,
никога не трябва да забравяме, освен всичко друго, че ДПС е член на Либералния алианс. Т.е. те са либерална партия, която поддържа либералния модел. Те в момента какво казват? Трябва да си ходят Обединени патриоти, за да седнем ние. Трябва да излязат Обединени патриоти от властта, за да седне ДПС. Добре, защо? Защо? Ми, защото, какво? Защото така е прието или така е било в годините назад. Хубаво да е. Добре, да, ама това е вота на хората. БСП какво казва? БСП проблема им е в момента, че ГЕРБ са победили БСП на последните избори. Какво сега ще правим избори, докато БСП победи ГЕРБ ли? И то е записано кога се правят избори. Вижда се, че в момента има устойчивост, има прогнозируемост. Аз не виждам никакви предпоставки. А що се касае дали съм оптимист? Аз съм оптимист, но предстои много работа и се надявам, че нещата ще се дойдат с време. Спекулирали според вас БСП с оградата по българо-турската граница? Там нещата стоят в две посоки от това, което виждам като техни тези. Едната част са технически въпроси, които обсъждат от гледна точка качество на изпълнение, технология на изпълнение, в което аз няма да вляза. Нашата работа е ясна. Ние сме се борили. Аз съм виждал партньор в лицето на Сидеров, още когато съм бил на държавна служба, когато не съм участвал в политическия живот, въпреки че съм имал своите пристрастия, но това е друга тема. Нали? Служителите на Министерството на вътрешните работи са деполитизирани, но аз винаги съм имал партньор по отношение на справени с миграционната криза, а така внесе политическото предложение за изграждането на първите 30 км. След това аз, сондирано с Сидеров, заговорих вече за изграждане на ограда по цялото българо-турско направление. Така че това е един процес от години назад, който в момента даде и съответните резултати. Безспорно. Иначе, що се касае до това, че има корупция в гранична полиция, добро утро, добър ден, добър вечер, Елена Йончева, откри топлата вода. Ми то за това знаят нейните началници в БСП назад във времето и Станишев, и Миков, и Мерджанов в качеството им на председател на парламента, на вътрешната комисия, Станишев като лидер на БСП. Тези проблеми ги знае Борисов като премиер и като главен секретар сигурно назад във времето. Така че всеки един, който е работил на определени позиции, знае за тия проблеми. Но за да я успокоя, ще и кажа, че и правителството на БСП, с което съм работил, и правителството на ГЕРБ, аз съм работил и със служебно правителство също, винаги имал политическа воля за справяне с тия проблеми. Тоест, това какво означава някъде нагоре? Не, това някъде нагоре има конкретни нива, конкретна иерархия и касае конкретни хора. Да, ние знаеме, че има проблеми. Ми хубаво е, какво да направим? Те ги фанали се на нужда крадат бензин. Добре, това е нашата полиция. Нашата полиция сме ние. Тя е функция на българското общество. Каквото ни обществото, така ни е полицията. Такива са ни политиците, такива са ни футболистите, такива са ни културните деца, ако щете. Всяка една гилдия, всяка една каста е извадка на българското общество. Така че, нали, аз не виждам тук нищо ново. Просто, според мен, в наказателно-процесуалния кодекс е записано, нали, хубаво е да го прочете госпожа Йончева, че всеки един български гражданин, който има данни за престъпление, е длъжен да ги предостави на компетентните органи. А не в Брюксел, нали, на тези, които бяха едни от най-големите противници, нали, с Турция за изграждането на оградата по българо-турската граница. И сега какво ще ни дават акълте? Ние дето воювахме с тях. Тези, които се научиха от нас как трябва да се охранява външна граница на Европейския съюз, как обясняваха, че това не било демократично, това не било хуманно, а после почнаха вътре в Европа да правят, нали, такива огради. Да, така че на нас да ги обясняват тия неща. Не е сериозно, да ви кажа честно, забавлявам се. А няма как да не отречем, редица европейски лидери похвалиха българското правителство за построената ограда по българо-турската граница. Те могат само да ни хвалят, защото те от нас се научиха какво да правят. Този модел, който ние изградихме. Чакайте! Ама аз шефовете на фронт, тях съм ги качвал на хеликоптера и съм им показвал как се охранява полосата. Нали? За какво говорим ние изобщо? Те от нас се научиха какво трябва да се прави. Ми сега ще ни хвалят. Ами ще ни хвалят. Много ясно, че ще ни хвалят. Не забравяме, че сме външна граница на Европейския съюз. Именно. Ама когато ги говорихме тия неща, либералите, нали, не разпраха, омаскариха ни всички. Това не било демократично, не било хуманно. Трябва да правим убежища. Само, че никога не трябва да забравяме. Пак ще се върна на шаманите. Че глобалистите имат две лица. Това никога не трябва да се забравя. Значи те имат лице вляво, имат лице и в дясно. Лицето вляво на глобалистите, това са социалистите с Интернационала. Това е глобалистка структура.
Лицето в дясно на глобалистите е либералния модел. Значи те тук си имат представители и двете, това са две страни на една монета. Работи за ДПС няма да говоря, за етническата партия ДПС, което също е част от либералния алианс. Тоест, всички те в момента са притеснени, защото това, което идва от Европа, не духа в техните платна. Те почват в момента ги слушам, едва ли не, как такова нещо няма? Чакай малко. Аз бях в Италия, виждам какво подготвят Северната лига и Берлоскони. Когато се връщам от Италия и казвам, че Северната лига са наши партньори и твърдят, че трябва да се затворят границите в Европа, след една седмица Берлоскони излиза и казва, евентуалният премиер е Галители, бившия шеф на карабинерите. Това какво означава? Това означава затваряне на граници, изпиране с либералния модел и всичките тия простоти на мултикултурния модел. Значи ние обявяваме в Европа, че Русия е заплаха за националната сигурност, примерно на България, или Русия е заплаха за Европа. Гласуваме санкции против Русия. В същото време, нали, решават и казват 1 милион мюсюлмани и ислямисти да влязат в Европа. Аз не разбирам какво се случва. Значи християнска Европа иска партньор в лицето на Русия. Те ни обясняват как Русия е заплаха, а в същото време пускаме ислямисти и Европа всяка седмица или гърми, или има предотвратен терористичен акт. И в същото време ни обясняват, че това е, както казват на село, това е убол. Е, кое е убол? Кое? Има страхотни проблеми. Има страхотни проблеми и предстоят и трябва да се направят много сериозни реформи. Господин Лазаров, бяхте на посещение в Руската федерация. С какви впечатления останахте там? Какво ви споделиха руснаците? Как те гледат на това, което, за което досега говорихте вие? За събитията в България, за събитията много в Европейския просто, съюз? С две думи. Казват, нашите така отношения са ясни назад в годините. Нашата ръка е протегната. Вие трябва да решите какво искате. Вие трябва просто да прецените какво искате. Ние като държава и ние като държава и като Европейския съюз и така нататък. Тоест, ако вие имате желание, или простичко казано с енергийните проекти, гласувайте в парламента, ние ще работим и ще се опитаме да убедим президента Путин, че България е надежден партньор и трябва да се изградят проектите. Това е много просто. Дано да не загубят доверие у нас през тези дълги години, но пък всичко зависи от политиките, които ще се водят. Много е важно да се поставят нещата на много ясна и точна основа. От българска гледна точка, преди всичко българския национален интерес. Ние сме българи, защитаваме нашия национален интерес. И на база на тази плоскост, оттам нататък, на първо място, ясни, точни, конкретни, прагматични търговско-икономически отношения. Господин Лазаров, върху какво се гради съвременния патриотизъм в рамките на Европейския съюз? Питам ви във връзка с посещението и срещите, които проведохте със Северна лига в Италия. Значи, това е другата болка на либералите. Защото в момента тече много тежък сблъсък либералния модел и консерватизма. Значи, не случайно Сидеров даде посоката и посочи пътя и визията, по който трябва да се върви. Като заговори за консерватизъм, тук имаме два основни фундамента в консерватизма. Единият фундамент е патриотизма, другия фундамент е религията, църквата, вярата. И оттам нататък се нареждат всички останали семейни ценности, християнство, православие, ако щете, правосъдие и така нататък, да не влизам в детайли. Тоест пътя е консерватизма. От тук нататък това дава възможност вече за едно по-широко обединение, за едно по-широко, едно по-прагматично и устойчиво развитие на политическите процеси. Това е другото камъче в обувката на либералите и те в момента обаче се правят, че не го чуват, нали? Защото чакат да видят на къде ще задуха вятъра. Не, вятъра духа много добре в Австрия, вятъра си духа много добре в Италия, като гледам, нали, как върват нещата. Виждам, че в Полша управляват такива партии. Имаме други такива примери. Тоест, това е бъдещето. Пазарно стопанство, устойчив модел на развитие, прогнозируемост и консерватизъм.
Вчера гостуването на Добро утро българи беше представителят на партия Йобик за Балкански полуостров и конкретно за България. Той повдигна един много интересен въпрос, именно консервативните линии, консервативната линия в Европейския съюз и политически сходи, сили, като Северна лига, партия Атака, Йобик и останали сили, въпреки че всички това са националистически формации, ако може така да ги наречем, евроскептични, въпреки това те са обединени сами по себе си, срещу именно това, което вие говорите. Тоест, обединението на всички тези формации в държави от Балканския полуостров, разгледаме историята, винаги ни е била доста бурна и в другите държави била доста бурна историята. Обединението по тази линия е възможно да се противопостави именно на либералния модел, въпреки различията на самите държави. Сега, за това трябва да бъде формулирано малко по-общо, на една малко по-обща плоскост, антиглобалистки структури. Тоест, ние трябва да се поставим и да работиме съвместно анти тези наднационални структури и явления, които работят с една единствена цел. Значи, действието има противодействие. Това са законите на физиката, законите на природата. Ако ние имаме една устойчива антиглобалистка политика, колкото ние сме по-силни, толкова те ще бъдат по-слаби. А тяхната цел каква е? С фондации, с активни мероприятия, с продажни политици, да работят за тези наднационални структури, които разграждат самите държави, които влияят на правителства, отслабват имунната система на държавите, натикват във ъгъла националния суверенитет на държавите и управляват по този начин разделяй и владей. Не, този път ще бъде малко по-различно и затова казвам, трябва да е малко по-общо понятие антиглобалистка политика на база на националния консерватизъм. Няма нищо лошо в когато кажем националисти, аз не виждам абсолютно нищо лошо, но консерватизма е една малко по-широка плоскост, която дава възможност вече за едни по-устойчиви, по-дългосрочни и политики, заложени на една по-широка платформа. Това имам предвид.